Отбелязването на 1 май започва преди 132 години. У нас денят се чества от 1890 година. 132 години по-късно ние сме се събрали тук не само да отпразнуваме правата, които успяхме да завоюваме. Хората, трудещите се в целия свят и тук се събират на 1 май, за да кажат ясно, силно и непоколебимо, че те искат. Искат правата им да бъдат реално спазвани. Десетки русенци се събраха днес за празника. Шествието премина по централната улица Александровска, воден от Биг Бенд Русе. Какво да означава? За нас вече не се радваме на нищо вече. На възраст сами сме останали, с малки пенсии, изобщо нямаме никаква радост вече. На моята възраст, тогава, когато трябваше да живее, ние работихме. Дори и празничните дни трябваше да ги отработваме. Това също не беше добре. Имаше и хубави неща, но за съжаление хората останаха болни, изтощени. И държавата ни не направи така, че да сме добре. Празникът завърши с хоро през градата на съда.